Представете ли си, че нещо дребно, да среща някой човек, разговор с него би ви накарал да се промените, да ви тласне в друга посока. За мен това беше един въпрос, мечтаеш ли още? Зададе ми го едно 22 годишно момиче, което аз тогава съм ирах в Дания и нейната идея беше, че аз съм на 27 години почти, аз съм твърде стар, за да мечтая. И за нея беше любопитно. Дали тя като стане на 27 години, все още ще мечтая. Аз обаче бях хванат на тясно в тази ситуация, защото на моите почти 27 години имах един план за действие. Тъй като бях дете на разделени родители, които се обвиняваха за съвместния си живот, сами аз носех този товар върху себе си, бях изграден план за действие, да си имам работа, да имам семейство, да не бъда провал за себе си, така че родителите не се чувстват, че са се провалили. Тогава обаче тя ми разказа в този въпрос, защото всичките мои приятели ме питаха, какво искаш да правиш, какви са планите за живота ти, как се виждаш след 5 години, с какво ще изкарваш пари. Никой не ме беше питал точно този въпрос, мечта ли още? Тя ми разказа нейната мечта, всъщност нейните три мечти. Тя искаше да бъде на концерт на Мерилин Менсън, да научи испански и да живее една година в Перу. И на 22 години вече ги беше постигнала. Тя се казва Майя. И когато тя разкри тази своя история пред себе си, тези нейни мечти, първото ми впечатление за нея за лигаво момиче, което цитира Dude, Where's My Car, се промени. Разкривайки тази история за себе си, аз се влюбих в нея, исках да променя нещо за себе си, да бъда по-добър за мен самия. И разказах за моята мечта. А това беше да мина Камино, пътя в Испания. Тази мечта се беше появила през 2011 година, ясно, когато гледах ето този филм, от който виждате кадър. Филма се казва Пътят и е с Мартин Шин и Емилио Естевес. Те са баща и син и в реалността, не само че град. Героят на Мартин Шин научава, че в деня, в първия ден от пилигримство на неговия син, той загива. Връща се и вместо да прибере тялото му, което е кремирано, и да го погребе в Америка, решава да извърви пътя вместо сина си и разпръсква праха по пътя. И по този начин преоткрива своя син чрез пътуването. Сега, за тези от вас, които не знаят все пак какво е Камино, Камино е една кратка разходка от около 800 км до Сантьяго де Компостела, където се вярва, че съм мощен Свети Яков. Моята цел, 2011 година, когато прочетох за това нещо, се порових повече, беше да стигна ето там до това малкото кръгче, което древните римляни наричат Финистера и Чавяра, че е края на света. Защото си представя, че ще е супер готино да минеш през цяла Испания, вървейки около месец и нещо, да знам някакъв испански, да видя как живеят тези хора и да направя нещо, което би било интересно. Сега, както разбрахте, аз това е 2011, аз тогава бях на 24 и си представях, излагах ви, не бях на 24, бях малко по-голям, представях, че тази подход е планирано. Ще почна да учи испански, ще започна да спестявам пари. И в план от 5 години, както видяхте в една от предните лекции, е хубаво да имаме срокове, аз си сложих срок от 5 години, за да съм организиран. Иначе доста забатачвам нещата. И така, година и половина по-късно, 2013, аз седях в ето това място, Logan Coaster в Дания. Има нещо гнило, ама това е друга тема. Бях в ето, в ето тази стая, когато Майя ме попита дали все още мечтая. И в този момент аз реших да направя нещо друго, да събирам истории и да направя себе си по-добър. Научих се да свира на пиано, много зле. Отдавах се на творческо писане, започнах да бягам и да уча испански. Но затова ми помогна Майя, не много успешно. Аз обаче направих друго нещо. Събирах историите на хората около мен. Имаше деца, аз ги наричах деца, защото те ме виждаха като възрастния, които бяха минали през различни проблеми. И в края на тези 4 месеца в Дания бях решил, че ще променя живота си. И за целта тръгнах на едно пътуване. Бях решил, че трябва да се върна към моята реалност, защото това в Дания беше един манастир, буквално. И бях тръгнал на едно европейско пътуване, да видя малко свят.
Защото всъщност затова и отидох там. Исках да видя свят, нещо, което не можех да си позволя преди. Не щеш ли обаче, когато стигнах в Берлин, научих, че баща ми е починал. И съответно трябваше да се върна към старото място. Не това, което ще гони своите желания, а да бъда отговорен. Проблемът е обаче, че много често хората в скръб не са много рационални. Аз не можех да бъда този отговорен човек и вместо това избягах. И се върнах на последното място, където съм бил щастлив, а именно в Дания. Сега, тази оптимистична картина, която виждате, е от една разходка, но аз исках да бъда при жената, която обичах в този момент, да изкарвам пари, естествено, рационалното трябва да бъде, и да мога да помагам на майка ми вкъщи. Проблемът е обаче, че когато бягаш от нещо, ти по-силно се блъскаш с него. И година по-късно, след това заминаване, моята връзка се проваляше, аз не можех да намеря работа и в крайна сметка се върнах. И това чувство, че аз съм провал и съответно съм обезсмислил родителите си и всичко останало, се загнезди в мен. Започнах да работя, станах много по-добър в един проект, който аз обожавам, София Green Tour, където развеждаме туристи из Витоша. И в един момент дойде 2016. 2011, 2016, 5 години бяха свършили. И аз се замислих, че всичките мои приятели междувременно ме слагаха в тази рамка, че аз ще мина камино. Аз ще бъда човека, който ще извърви тези 900 км, защото това е до Финистера, и ми подаряваха книги, потупваха ме по рамото. А аз нямах никаква представа как ще го направя това нещо. Бях се облякал в работата си, в отговорностите си и бях забравял да мечтая. И тогава се сетих една история. Преди няколко години, 2010-2009, имаше 6 милиона джакпот. И с баща ми седяхме, той пушеше и обясняваше, знаеш какво ще направя с този джакпот? Ще си купя яхта и ще обиколя Средиземноморието. Това му беше мечтата. Разликата беше, че той не пускаше фишове. Нито пък аз. Но нещо, което аз можех да направя, беше да си купа билет за Испания. И затова нагласих си дата. Това е моя багаж. Единствените две неща, които не ползвах, бяха ето този българо-испански разговорник и рулото туалетна хартия. Всичко останало влезе в употреба. И няколко дни по-късно, на 8 март, се оказах в началото на своя път Сен-Жан-Пьет-де-Порт да тръгна на моето камино. Не знаех какво ме чака за тъгъла. Бях сам, бях твърде объркан заради това, което правех. И много хора смятат, че да минеш камино нещо невероятно. Да минеш ком емине е много по-трудно. Камино може да го разсвърдиш на много пътища, може да го минеш колкото си искаш, на каквито и да е етапи, всичко е добре уредено, ти си един ходиш в портфейл, но има една много голяма разлика, поне за мен. А това е един ден на един вървящ на камино. Започваш рано сутрин, слънцето изгрява, вървиш, стигаш до първото кафене, пиеш чай, продължаваш да вървиш, общото пътя винаги не свършва. Накрая обядваш. Срещаш хора, които подобно на теб си носят раниците. Моето се оказа нещастие 16 кила. Не ви препоръчвам да ви е толкова тежко. Продължаваш да вървиш. Някой ти обяснява, че ти нещо си се контузил и си разменяте лекарства. До момента, в който по пътя и вечер седнете на една маса и не си обсъждате историите. Когато ти вървиш камино, можеш да правиш две неща. Едното е да ходиш, очевадно. Другото е да мислиш. Когато човек се върне след някакво дълго пътуване, има един момент. Твоите приятели не могат да те разберат. Първи въпрос, когато аз се върнах, беше как бяха монахините? И аз бях, не мога да преценя. Но това, което беше важно за мен и когато тръгнах 2017 на моето камино, беше да събера историите по пътя. И да разбера защо хората го правят. И може би по този начин да разбера защо в крайна сметка го правя. И стигаме до ето този човек. Антонио. Представиха ми го, че е минал за 4 години 3500 км от камино. Когато аз го попитах защо, той ми каза следната история. С жена му много обичали да ходят заедно по екскурзии. И в един момент не я диагностицирали. Нелечима болест, а мечтата им била да извървят камино заедно. Тогава тя му казала, мини една част, върни се и ми разкажи. Аз съм тук, имам си своето прогнозно време,
няма проблем. Той минал една част, върнал се, разказал и, и с него вървяли заедно. След това обаче, когато тя починала, той бил гледал същия филм и направил също нещо. Кремирал я, тръгнал от Люксембург, минал през цяла Франция, до края, до океана и разхвърлил прахта й. Може да си представите, когато той ми каза това нещо, аз бях в шок. По-големия шок беше, когато той ме пита, а ти защо правиш камино? Аз не можех да му отговоря, вече не знаех. Но се надявах да разбера до края. Така срещнах хора, които можеха да върват по 20 км в чехли, защото имат много рани на краката. Хора, които върват за да събират... Хора, които върват да събират пари за ветерани от войната, да посетят всяка една църква по пътя. Човек, който от Корея не знае защо корейците върват на камино, искаше да разбере. И немски пенсионер, който отпразнуваше пенсионирането си, минавайки 900 км. Или пък Дарта, която казва, че единствената нормална камино, ние казахме, че тя се залъгва, а нейната мечта бе и все още да танцува на стълбище, като в един мюзикъл. Или Ян, който просто искаше да хване безплатния обяд, ако си след първите 20 завършили в Сантьяго, нещо, което ние направихме. Но, след всичкото това вървене, стигаш до един момент. Крузе де Феро. Това е място, където човек мята своя камък. Защото всеки тръгва с един камък, който символира всичко, от което искаш да се освободиш. И ти вече имаш, освен тази, вървейки толкова време, освен тази физическа раница, имаш своята духовна, която е момента, в който ти трябва да освободиш, за да стигнеш океана. И общото дните се повтарят, вървиш като зомби, куцаш, с възпалени глезни, с мазоли, до един момент, най-важният ден за мен, 35-я, в който ставах рано сутрин, започнах да вървя, раницата естествено ми убиваше, и стигнах момента, усещайки първият бриз, първият морски бриз. И знаеш, че този ден ще видя океана. Вече няма храница. Всичко в моето съзнание се смени и аз видях всичките щастливи мигове с баща ми, всичките хора, които съм направил щастлив, всичките хора, които мен са ме правили щастлив, дори след това вече не сме си общували. И знаех, че аз съм способен на всичко. Когато видях ето този момент. Това е първият ми сблъсък с океана. И за да не забравя, че светът е хубаво място и трябва да носим всичко със себе си. В този момент аз приех всички мои избори, които бях изпуснал. Реших да взема нещо за спомен. И това е ето този камък, произведен в Китай, защото е всъщност стъкло. Като разбрах, като се върнах. Това, което искам да кажа, че аз не казвам, че съм се намерил. Един човек ми каза, че камино започва, когато ти се върнеш. Камино не е отговор за всичко. Ето, ние тук сме много щастливи тримата, а някои са още по-щастливи, стигайки 0-0 км. Това са ни мексиканци. Този целуваше камъка много дълго време. Но, това, което искам да кажа, не се загробвайте в работа. Приемете си живота като една раница. Така ли е, че живота ни е път? Ние избираме какво да носим в нашата раница, така че тя да ни е цена, да ни е лека или тежка. Ако нещо ви е тежко, извадете го. Ако нещо ви улекотява, използвайте го по-често. Но най-вече, когато вие станете на 27 и ви попита някой момиче дали все още мечтаете, да знаете дали да отговорите с да или не. И за финал, извинявайте, просто забравих, че го имам. Щастието е въпрос на избор. Изберете и вие. Благодаря ви.